Здравейте! Намираме се в село Светослав от община Стамболово на 50 км от Хасково. Тук напоканиха представители на това село, които са изпитали на гърба си шамара на Пеевски чрез кмета Аднан. Аднан Ялдыз ли беше? Как се казваше този? Сега ще ви покажем какво се е случило, когато не си гласувал за Пеевски, какво се случва с хората по селата. Защото когато говорят тези неща по студията, някои хора мислят, че аз ги преувеличавам. След малко ще ви дадем и на хората да си кажат каквото имат. И ще направим едно включване на турски език, за да може и тези, които живеят в Турция, да видят, които идват тук да изберат този кмет в изборния ден, да видят за кого са гласували. Тази къща е построена през 1950 година ли? 1957 година. След като тези хора тук не са гласували за ДПС, кмета на Стамболово Аднан Ялдыз решава, че тук има една постройка, салма и туалетна, която се намира в тяхния двор. Ето тук отсреща. Да отидем, ако искате до там. Да. Който решава, че е тази постройка тук. Виждате ли тази постройка, която е построена 2 години след построяването на къщата, да предположим, че е построена 1960 година. И събаря тази постройка като незаконна. Измисля си някакви поводи там, какви са, ще проверим случая на цяло като документация, как стоят нещата. И събаря тази постройка на тези хора заедно с туалетната им, която се намира вънка. Само си представете сега за какво става въпрос. А този Аднан Ялдыз, този кмет, нищо не може да направи без санкцията и одобрението на началника му, областния лидер на ДПС Мехмет Атаман. Как си го представите? Това нещо дори не може да отиде от туалетна без да го пита. Този същия Мехмет Атаман, който е взел поръчки за миналата година в размер на 7,5 милиона от община Стамболово. Всички тези неща ще ви ги разкажем в следващите дни. Ти да дойдеш да събориш една салма на един човек за назидание на другите хора, аз това не го разбирам, но те ще го разберат, че вече ще си имат работа с мен. От тук насетне ще поема този случай и в момента, в който България се освободи от Пеевски и от неговата прокуратура, Аднан и неговите ментори ще има много да съжаляват за това, което са направили, което правят с този народ. Сега хората ми обясняват тук какво друго е направено. Всички общински пасища, доколкото разбрах, мери, са очертани към семейство на Аднан Ялдыз и хората нямат право да се пускат добитъка в тези пасища. Освен това е парцелирал имотите, пак през него е поставени хора, препродава общински имоти, когато тези имоти минават през някой от семейния кръг. Не само това, на хората им е забранено да се продават млякото, не е забранено, мандрата не им взима млякото, децата им се преследват, когато отиват на училище, от някой бабаитин в това село, който ще го намерим и него, кой е този бабаитин, който според хората тук е насъскан от същите тези хора, за които говорим. Сега ще попитаме хората, нека да обяснят, найме ела да обясниш сега какво стана, как се случиха нещата. От първо лице единствено число да чуем от тези хора. Заповядай. Мерси. Сега, когато влизам на изборите, Аднан идва на нашето село и при нашата къща. И казва, защо... Отказвайте. Не се притеснявай, спокойно. Притеснявам се малко за това. И казва, не дей гласувайте на Аметуан, гласувайте на Пеевски. И ние казахме, ще видиме. И след ние цяло семейство гласувахме на Аметуан и Аднан мина отзад.
И каза, няма да взимаме млякото. Субсидиите на майка ще таковаме. И няма да гледате на кравите. И много неща има за Аднан, за приказване. Притесняваш се? Притеснявам малко, Добре. трудно ги приказвам. Има много неща, сетне ще приказвам пак. Добре, добре. Благодаря, ние ще се включваме пак. Вижте тази женичка. Вижте ги тези хора, които си изкарват прехраната не чрез кражби, а с денонощен труд. Тук бяха пратени, 2 полицейски коли видях, че бяха пратени. 10 полицая да... 10 полицаи беше тук. Колко полицаи имаше тук? Най-напред 2 кола. 7 ли, 10 ли полицаи имаше тук при нас? Знаете, броя бяха. И сега питам, тая полиция на кого е? На държавата България или на гамените около Пеевски? Виждате ли за какво става въпрос? В едно село ти да пратиш 2 патрулки с 10 полицая, имат цени, които са ги записали хората, които ще ми ги предадат и по-късно ще ги пусна. Влачене на хората, дърпене, упражняване на всякакъв тормоз. Това се случва в населените места и вие искате да има честни избори в тези региони, ли бе, дявол да го вземе? Къде сте, бе, хора? Как ще има честни избори, кажете ми, тук в тези села, когато тези хора са показани за назидание на цялото село? Но ние имаме, много хора ни се обаждат, ще посветим всички места, където има такива случаи. Продължавайте да ни се обаждате, ще ги осветим тези идиоти и българското правосъдие ще се каже думата, но когато стане истинско правосъдие, а не сега. Сега ще изчакаме още малко, остана, края му се вижда, няколко месеца, след което ние ще поемем всички случаи. В момента от другата седмица ще сезираме прокуратурата. Аз искам от тук дори прокуратурата да се самосезира. Дали не става въпрос за престъпление против политическите права на хората. Има цяла глава в наказателния кодекс, което считам, че са налице основанията дори незабавно задържане на кмета Аднан. Незабавно трябва да бъде задържан, тъй като варненски кмет беше задържан за далеч по-малки неща. Тук да окажеш натиск върху хората, понеже не са гласували за тебе, и да направиш такова показно, ако имаме истинска прокуратура, този човек още понеделник трябва да е в килиите. Аднанчо, обещавам ви на вас, че ще отидете там, където ви е място. Няма да може да мръднете на никъде. Ще ви проверим всички имоти, ще ви проверим всички парцели, пасища, които крадете милиони с твоя ментор там. Ще ви проверим всички обществени поръчки сантиметър по сантиметър. Къде какво сте вложили. Няма да се размине, моето момче. Не само на тебе, ами и на онзи, който се прави, онзи селянин от Лясковс, който се прави на много хитър. Няма да ви се размине. Нещо искате ли друго да добавите? Тази женичка на колко години си? 73 годишна. 70 годишна. Кажи. 30 години работиха, отида всички на Бокулка. От Бокулка виж тухлите там, носиме дъските там, носиме бунка я. Тя от канцер болна. Пенсионерка я. Не може да диша. Сега мухи стават дървата. Взимаха салмата, градата. Значи, според жената вика, това, което сме градили 30 години, всичко отиде по дяволите. Всички. Море, балото ми то отива, капаци, къщата ремонт направиме, педори, модер, всички тук бяха. Всички отида. Каруцата разрушен. Всички да бункари. Рамаркьота беше разрушен. Дървата ми за огрев, нали, взимаме кубици, беше схвърлен. Тук какво правят? Къмето тук беше. Предишния път пак казах. Ахмед Заид, комшията, Шенол. Братовчетата има чужди дърва, елата и... И от Стамбулова. Шегете. Горски е дошъл. Какво търсиха тук частния ми имот и 10 метра как могат да влезнат в моята сграда? Без мое разрешение. 2 къщи, България да чуе, 2 къщи в един имот, ако дават и ние ще построим 2 къщи в един имот. Аднан да дойде. И тогава казах, господина, защо не дойде къщата ни? Да поговорим. А да не... Бысана койду şeyleri, bacaları. Niye plansız diye hep yıktıkadı. Значи, представете ли си за какво говорим? Тая салма, построена 60-те години, има удостоверение за търпимост, което се казва. Вместо да им издаде удостоверение за търпимост
това кметче на хората и да им урегулира и парцела, доколкото разбирам, под претекст, че част от имота е бил общински, какво пречи, когато имаше улична регулация. Нали, всичко ще проверим. Аднан, какво си мисли, че ще му се размине? Това село, погледнете нагоре колко земя има свободно навсякъде. Ти да дойдеш да вземеш тук 2 метра, 3 метра от имота на човека, вместо да го регулираш. И ето, когато ви говоря, че Доган и Пеевски са едно, вижте какво става. Тези хора са гласували за АПС. Ами тези, които агитираха за АПС на предишните избори от тази община, къде са? Има и общински съветници от тях, доколкото знам. Има съседа е общински съветник, имаме един тук. Никой не дойде. Хора, ние тук сме. Никой не каза. От други села ни казаха, хищ ли не се срамуваха? При магазина отивайте, Марва правят Светослав. Сега и друго нещо има. Баща му тук донесе на съседа 3 пъти от общината. Ганка беше, как беше името й? 3 пъти тук донесаха, дете работят техници. Тогава защо не ни са казали? Тук има земя и от тая страна ни са взели сега. Аз не знам дали земята ни е. Да, ще проверим и регулацията. Още, доколкото знам, общината работи още с картата. И каквото си искат, това могат да правят. И да продават, всичко правят. Стара, тапсова къща, всичко има, всичко стара. Добре. Сега само 2-3 думи ще кажа на турски, за да може и хората в Турция да разберат за какво иде реч, които гледат. Защото по време на изборите този кмет се избира с гласовете на турците, които ги карат от Турция с автобуси и леки коли. Повечето са от Gebze. Şu anda gördüğünüz bu olay Svetoslav İstanbul Belediyesi'nde. Şimdi Türkiye'den, Gebze'den en çok ağırlık Çorlu'dan gelip buraya Adnan'a oy veren arkadaşlar yaptığı işi görün. Bak bu adamların bir salmasını bilen dahil yıkan bir insan. Türkiye nasıl işkence yapıyor bir azınlık bölgede. Bunu da bir görün. Yani vicdanınız elinize koyun, bir dakika gene gelin. Gene oy verin bu adama Pevski ile beraber. Gelin. Gelecek olan seçimlerde. Ama Allah'ın tokatı var ya, bir vurdu mu kendine gelemez bunlar. Bunlar öbür dünyaya bile gidemez. Öbür dünyada da yeri yok bu şerefsizlerin, edepsizlerin. Adnan dediğiniz adam, bir de Kasko'da Ataman dediğiniz bir adam var, onun başkanı, parti başkanı. 7,5 milyon para buradan bu bölgeden ihale almışlar. Şimdi o ihaleleri de hepsini kontrol edeceğiz. Nasıl alınmış, nasıl çalınmış, ne kadar çalınmış hepsini kontrol edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Her şey çıkacak ortaya. Alan çocuk sünnet yaptırmadı gidin. Това е за сега. Ати şimdi bu gavur bu. Sünnet. Приключваме за сега. Отново ще се включим, нали, имаме много работа още тук. Разбрахме и за пасища, и за мерите, и за животните на хората нямат право да гледат. И ето пак, нека да ме чуят всички от жълте павета. Така се правят и честни избори. Вие си седнете там правна комисия и пишете каквото си искате. Искам и нещо да добавя. Кажи. Дъбовете. Големите дъбове. Как се режат, как ги дава. Има даже. Погледнете там, ще ви водя. Как казвате, не знам, 60 годишни, 70, 150 годишни дъбове изрязаха. Пак заде кмета на община Стамболове. Как ще режат? Как ще режат? Правят само, нали, земи правят. Как ще правят? Значи, според жената, режат са вековни дъбове. Режат, да. Тук, за да могат да направят парцели, защото вече пенсионерите от Турция искат да дойдат тук да се построят къщи и по този начин се образуват някакви парцели. Ще разнищим всичко. Ще сезираме прокуратурата още следващата седмица, да видим какво ще получим като отговор от прокуратурата, дали ще се задействат, защото за мен има извършени куп престъпления, едното от които е, както ви казах, главата за политическите права на хората, които им са нарушени. За мен има принуда, изнудване, куп членове на наказателния кодекс и надявам се прокуратурата бързо да се задейства, да видим дали ще го преберат този кмет на топло. Че времето е студено, може така малко вътре да поседи на топло. За сега от тук приключваме, ще се включим наново.